Здравейте! Ви казах, че пак ще се виждаме в такива филми за скъпите и ефтините неща. Само преди да сме започнали, ще ви помоля да ни пишете глупости в темата. И без такива безмислени спорове и нападки. Защото гледайте какво става. Бъстисва темата и може да бъде полезна за някого. Ако на вас се стори безполезна, а някой друг може да му се стори полезна. Например, за хора, които не желаят да дават пари за име изписано на даден продукт. Или пък за други, които искат да си купят нещо такова, но финансите не позволяват. А все пак имат нужда от този артикул. Че как се сетех за това? Днеска видях, че се продаде едно такова кантарче за 27 лева. Ще сетих за моето, купено преди една година, безименно. Преди една година е купено за 18 лева. Работи перфектно. 0,0. Един пакет сол. Килограм и 20 грама. Така има и функциите на надписаните кантарчета. Нулираме с тежестта. Сменяме мерните единици. Либри, джун, мун, нещо значи оз, съотношение дава либри, оз и пак се връщаме на килограмите. Това, че кантарчето е безименно, въобще не означава, че е с нещо по-лошо от именитото. Защото как става цялата работа? Фирма с име в риболовната индустрия вижда някакъв такъв продукт добър. И звъни. Ало, Чанчун! Я ми изпрати 1000 такива кантарчета, ама служи моето лого на тях. Дун-дун-дун-дун. И хоп! Вече на магазина се появяват такива кантарчета с логото на, да речем, фирмата Щъркел. Казахме, че няма споменаване имена на фирмата и марки. И кантарчето Щъркел струва 5 пъти по-скъпо от безименното кантарче. Така е, господа, това е истината. Аз няколко пъти в предишната тема споменах за продукти, за един и същ продукт, но с различно име. Но много хора изопачаваха моите думи и ми сравняваха съвсем различни неща. Пример, съвсем точен и ясен. Вижда се. Може сами вече да си направите изводите. Няма как да баламосват, като изопачават моите думи. Чао! И други такива работи показвам.